Избута всичко. Малко е още бебе. Сега това малко трябва. Сега. Така. Сега, че ме прекара на триончетата. Айде, пализне. Пализне, да ми Пализне, ще вика, трябва да дърте само те плаши. Що бъде един момче, увърно бе. Увърно момче, наде добре. Мустаците, че ти оправим. Чекай така да ги заглади малко дедо. Така. И защо вече не лая се? Защото си игра.